1984 е годината на Людмила Андонова. Тя се връща като преродена на пистата след раждането на първото си дете. Доближава се до магичните 2 метра в скока на височина. На турнира Олимпийски ден в Берлин, който трябва да замени бойкотираната олимпиада в Лос-Анджелис, Андонова прави своя скок в историята. Поставя нов световен рекорд – 207 см. Радостта е огромна. Людмила се нарежда сред най-добрите атлетки в света, избрана и за спортист на годината в България. Днес обаче Андонова споделя голямата болка в душата си, че не е успяла да постави този рекорд там, където се е стремяла.